Виктория е на 5 годинки. Родителите откриват, че е аутист, когато малката е тръгнала на детска ясла. Тогава Виктория не знаела името си и не реагирала на него. Родители ни разказаха, че всяко дете с аутизъм е уникален случай и трябва да се полагат специални грижи за тях. Родителите искат повече толерантност и разбиране от хората. Моето дете имаше доста дълъг период на тръшкане. Тръшва се по улицата и аз блокира и аз я хващам под мишничка, тя мята ръце и крака и съответно протестира бурно. И хората ни поглеждат така странно. Тя много прилича на мене. Това съответно ги възпира да кажат, абе госпожо, къде го мъкнете това дете, откъде сте го? Защо против волята му? Защото се речи, че аз съм родител. Но общо взето, много често ни обвиняват, че децата ни са невъзпитани. Госпожо, моля, възпитайте си детето. Което... Те са по-импулсивни, по-определени неща ги пренатоварват, съответно ги карат понякога да викат или да протестират по някакъв начин. Бих искала да кажа на всички родители, които имат такива проблемни деца, да отдадат всичко от себе си за тези деца, защото тези деца искат много внимание, абсолютно много внимание. Трябва да им се говори, трябва да много да се работи с тях и просто да не се притесняват от този проблем за децата си, а напротив, да се гордеят, че могат да отглеждат такова дете. Държавата помага ли по някакъв начин? Само с тези доходи от тях, които получава детето. Тя все още и на памперси, има са допълнителни разходи, за това не ми стигат. Ако трябва да я водя достатъчно, според мен, на логопед, на психолог, то трябва всичките пари само за това да ги давам. Хората с аутизъм се реализират успешно в професии, свързани с числа и сметки. Но докато се стигне до там, проблемите са много и различни. Експерти твърдят, че помощта в тази посока от държавата е недостатъчна. Новия закон предвижда един стандарт за приобщаващо образование, който стандарт обаче все още не е готов и който стандарт няма да даде отговора на това къде децата ще получат терапевтичната грижа. И нещата опират до прочутата максима, че проблема на давещите се е проблем на самите давещи се. Според специалисти, аутист все по-често става синоним на интересен човек, отколкото на болен, и допълват, че аутизмът не е нещо безнадежно, особено ако родителите навреме обърнат внимание на проблемите на детето си. Сливенски вести.